Здравейте, аз съм Християн от Harvest Expert и тази година на изложението Агра 2026 година показваме нашата система за измерване и контрол на загубите по време на жътва. Системата се състои от стойка, която се захваща с постоянни магнити към задния мост на комбайна. Към самата стойка се прикрепя съответната измервателна тавичка по този начин. По време на оптимална работа на машината, с дистанционно от безопасно разстояние се освобождава тавичката да падне на земята. След освобождаване на измервателната тава, комбайна продължава жътвата си, съответно разпилява слама и плява, в които се съдържа зърно. Идеята ни е да измерим зърното попаднало в тавичката, като за целта сме изработили сепаратор, който да спомага за по-лесното почистване на зърното от примеси. За измерване на загуба в слънчоглед, специално за вас сме изработили тези две тавички, които работят в тандем. Съответно прикрепят се заедно, падат заедно, материал от тях се обединява и се претегля на везната. Геометрията на стойките така е съобразена, че тавичките работят при междуредия от 50, 70, 75, 76 и Twin Row. Към системата за измерване на загуби има специално разработен софтуер, с помощта на който лесно можем да определим каква е загубата на декар. За целта избираме типа на зърното, след това избираме размера на измервателната тавичка, избираме модела за измерване, в случая взимаме обща загуба, при пусната сечка и пуснати плеворазхвърлячи, въвеждаме теглото на зърното, избираме ширина на хедер, въвеждаме ширината на разпиляване от сечката. Ако въведем опционално поле добив, ще разберем каква е процентната загуба. Натискаме бутона изчислете и получаваме, че при 7,7 грама зърно попаднало в тавичката, загубата ни е 20,8 кг на декар. На втората страница имаме профил с марка и модел на машината, със съответните настройки, при които се извършва жътвата в момента. След направено измерване, можем лесно да оптимизираме настройките на машината, чрез натискане на бутона Оптимизирай. Софтуерът ни дава препоръка какво да променим в настройките на машината, за да намалим загубата. Всяко едно измерване може да бъде записано, като накрая имаме страница с резултати, където можем да видим най-ниската загуба и съответните настройки, при които е допусната тя. Макет и диплом за иновативен продукт получава Gemini Agro LLD за система за измерване и оптимизиране на загубите от зърнокомбайните по време на жътва. Harvest Expert. Gemini Agro for the Harvest Expert system for measuring and optimizing losses from combined harvesters during harvest.